Здравейте, аз съм Или от Pump System и днеска искам да отговоря на един много често срещан въпрос и то е: трябва ли да имаме резервоар с хидрофор вкъщи? За да можем да отговорим на този въпрос, трябва да разберем и какви са причините, които биха породили подобен тип инсталация. Първата причина, която може би всички се сещат, това е липсата на вода или водни режими в доста населени места в България. Вече навсякъде се говори за водна криза и това определено страска много хора. Друга причина, която можем да посочим, е и ниското налягане в водопроводната мрежа. На много места в България има зони с ниско налягане, така че това също е едно основание да бъде направена подобен тип инсталация. Като трета причина мога да се сетя и за това, че на много места водата не е с добро качество и има нужда от третиране. Дали с филтри, с омекотяване, с обратни осмози, но това е начина, за да можем да получим по-качествена вода. И като четвърто, може би това да имаме просто един резерв от вода, което да ни дава сигурност в някакви периоди, които могат да бъдат на безводие, може да има по-ниско налягане в даден период, така че комбинация от всички тези три неща е и това да имаш една сигурност и резерв. Кои са основните компоненти на този тип инсталация? Разбира се, почваме от резервоара. Той може да бъде с различен литраж. Трябва да се съобрази естествено с помещението, в което ще бъде самата инсталация. И естествено най-важното нещо са и нуждите, които ежедневно потребяваме. Следващия много важен компонент е хидрофорната помпа. Там видовите хидрофорни помпи също могат да бъдат няколко варианта. От такава, която можем да потопим в резервоара и да ни поддържа след това постоянно налягане, до хидрофор стандартен с мембранен съд, с пресостат. А сега в момента най-големия хит са тези, които са с инвертори и могат да поддържат постоянно налягане в системата, желаното от нас налягане, т.е. настройваме си налягането в системата ние, и имат защита от работа на сухо. Това е друг плюс, който имат тези хидрофорни помпи. Допълнителни екстри към самата инсталация могат да бъдат даже по-скоро, те са задължителни филтрите, като допълнителна екстра може да бъде омекотяване на водата, т.е. омекотителни системи за обратна осмоза. Това са неща, които след като се направи изследване на водата, която получаваме и видим нейните стойности, можем да преценим и да прибегнем към такъв тип уреди, които да помогнат за по-доброто качество на водата. Какво предлагаме ние от Pump System по тази тема? Ние сме разработили и смея да твърдя, че сме иноватори в това нещо, готови пакети с решения вътре в тях от до, т.е. от резервоара, фитингите и хидрофора, всичко в една принципна схема, може да видите и тук, направено и готово за инсталация. Имаме много видове, може да ги разгледате на нашите два сайта. Единия е pumpsystem.eu, а другия е pumpmaster.eu. Там сме предложили общо взето набор от решения, които могат да бъдат приложени в най-различни инсталации и помещения, които са с много малко място или почти никакво място, до къщи, по-големи къщи, които разполагат
сравнително голямо място и могат да получат по-добър комфорт и резерв на водата. В секцията цялостни решения за водоснабдяване и поливане може да намерите всички решения, които предлагаме ние, и разбира се от различните ценови клас, от най-малкия резервоар и най-малката помпа до по-големи резервоари с инверторни помпи, както с поплавъци, които са с елзадвижка или такива, които са стандартни механични поплавъци, до потопяеми помпи, които работят като хидрофор, потопяеми помпи, които са в закладеници, които могат да бъдат и монтирани в резервоари. Наистина много голяма и богата гама. Препоръчвам ви да се информирате на нашия сайт pumpsystem.eu и на другия сайт, който също има доста решения, pumpmaster.eu. Благодарение на цялото това разнообразие, което ние предлагаме, по този начин вие си спестявате доста главоболия и инвестицията, която бихте евентуално направили, това за бъдеще ви гарантира по-голяма сигурност и спокойствие. На нашите два сайта може да намерите и телефоните за контакт с специалисти от фирмата, за да може да получите адекватна консултация и естествено правилен избор на инсталацията, която е точна за вас. Не се колебайте да ни звъннете, посочено е и работното време, в което може да се свържите с нас. Предвид проблемите в водната инфраструктура в България, наша отговорност е да мислим как да пестим, да съхраняваме, да бъдем малко по-отговорни към този важен ресурс водата. Тъй като аз съм сигурен, че всеки един от нас го е подценявал във времето и е гледал по друг начин на този ресурс, малко като даденост. Виждаме, че е доста важен и ценен, разбираме го малко по по-трудния начин, но смятам, че ако бъдем отговорни, ако мислим за бъдещето и вземем правилните решения, правим правилните неща, неиминуемо ще имаме много добри резултати в бъдеще и това няма да е такъв проблем, какъвто е в момента, но трябва всички да бъдем отговорни за това нещо, не само да търсим проблемите в конкретните институции, тъй като това е само една част, институциите са само една част. Проблема е глобално във всички нас и щом трябва да преминем през това изпитание, трябва да го преминем всички. Така. Благодаря ви. Бъдете отговорни, гледайте на този тип инсталации като инвестиция, а не като моментния разход, който ми се налага сега. И нещата във времето ще се получат, бъдете сигурни. Довиждане!